Софийското село Равнополе иска да се отцепи от община Елин Пелин и да стане квартал на София. А причината – скъпият транспорт до София. Равнополци искат референдум, който да реши съдбата им. По темата работи Живко Константинов. От Искаро по-длибоко нема, от Витоша по-високо нема, от Равнополе по-арно нема. Дръж се земю, шопте гази. Добре дошли в село Равнополе, което се намира само на 17 км от центъра на София. 1445, толкова са жителите му. 700 от тях са се подписали, че искат да станат столичани, за да имат по-евтин транспорт. Вместо 2, 2,30 лев и 60, колкото е в столицата. Ние нямаме достатъчен и евтин транспорт до столицата, което ни лишава от много придобивки. Освен, че губим време, освен, че ни трябва автомобил, ни е по-скъпо, не може да ползваме културните ценности на големия град. Към столична община, да. Защо? Ами защото ще има по-транспорт, искаме. И към София е по-добре. Не всички равнополци обаче искат да станат столичани. По принцип на нас ни е добре и в община Елин Пелин. Общинският съвет на Елин Пелин веднъж вече е отхвърлил искането за референдум за отцепването на селото. Референдум трябва да има, защото трябва да се чуе гласа на народа, глас народен, глас Божи. Кметът на Равнополе не успя да намери време за нас. Затова отскачаме до кметството на Елин Пелин. Зов и аларма, моля, обърнете ни внимание. Моля, спрете несправедливостите. Последните 8 години в селото много малко неща са направени. Кметът обеща, че въпросът с транспорта ще бъде решен следващата година. Дори самия факт, че влизайки в София, да приемем чисто теоретично, означава, че данъците на имотите им, на автомобилите им, на всичко останало ще стане толкова в пъти по-висок, че разликата от 40 стотинки в билетчето по никакъв начин няма да ги удовлетворява. А иначе, процедурата село да се присъедини към град е дълга, тежка и тромава. От столичния общински съвет уточниха, че всичко е в ръцете на община Елин Пелин. За новините на Нова от Равнополе, Живко Константинов.